новини, да, събитията. Да. Аз искам обаче сега да продължа, тъй като героинята на Маргита Гошева е една строга майка. И искам да ви разкажа за една китайка в Съединените щати, която е да, по-страшна и от тази майка. Тя се казва Ейми Чуа. Ейми Чуа, тя между другото много интелигентна жена. Тя е професор по право в университета в Йел, включително нейния съпруг също е професор по право. Те са емигрирали още 60-те години от Китай. Тя има две дъщери и решава да ги възпитава по начин, по който тя е била възпитавана. Изключително спартанско възпитание. Този тип жени и този тип майки се наричат майки-тигрици, поне така в Китай. Значи как е възпитавала тя своите деца? И тя пише и книга и дава съвети на други родители. Първо, родителите никога да не приспиват своите деца. Тя е карала своите две дъщери да свирят от малки на различни музикални инструменти. Ако случайно те не се справят с изпълнението, ги заплашва, няма обяд, няма вечеря, дори им изгаря плюшените играчки. На публични места, ако някой е дал, ако някой от децата направи някоя беля, тя публично обижда детето и казва, че си буклук. Изобщо едно изключително строго и свирепо възпитание. Майката става на 60 години, тогава така заболяване тежко я постига, белотровно и сърдечно. И тя тогава започва да осъзнава кои са важните неща в живота и си дава сметка, че ако продължи по същия начин, тя ще децата и ще я намразят. И оттам започва едно осмислене, започва една трансформация и тя в момента е приятелка със своите дъщери, но да ви дам така и малко повод за размисъл. Естествено, че това е абсурдно възпитание. Обаче, дъщерите стават много успешни. Едната в момента е военен адвокат в Вашингтон, другата също адвокат в Майами, завършва Харвард. В смисъл, те са станали читави, очевидно са били умни деца, но това е абсурдно да отнемеш... Да отнемеш детството на детето, да го възпитаваш като в някаква казарма. Тя е усвестила, на колко съм сигурна. На 60 се усвестила. Тежда е странно, обаче, ако бяха станали добри музиканти. Тя едната е свирила в Карнеги Хол. Ама е хубаво. На 14 години. Да. Да? Аз бях на 30 и кусур, като бях там. Това е Нью-Йорк, страшна зала между. Но при положение, че насила ги е карала да свират, ще да бъде интересно, ако са станали музиканти. Няма как. Интересно. Писа повечето хора, да, Крис, ти спомена, че те са добри в това, което правят в момента, но никой не забелязва емоционалната от мен на това, което те носят и опустошението, защото аз познавам такива момичета, които са били изключително така малтретирани, защото това за мен си е малтретирана от родителите. Да, успешни са, но на цената на какво? Как празни и от всякъде. Как така е станала тази книга бестселър, написана от жена, която наричала дъщерите си буклук? Това също дава повод за размисъл, но книгата не е била приета еднозначно. В смисъл, тя е предизвиквала много дебати, но е била много популярна. За да видиш, Жоре, какво да не прави. Да, но когато натискаш, казват в началото първите 10 години едно дете да прави повече неща, тогава то със сигурност ще си намери по-лесно път и ще има повече възможност да се развива. Теб сте натискали 10 езика да знаеш и да дойдеш при нас. И знае. Еми, това е. Виждаш ли? Ще ме натискали достатъчно. Да, не чак толкова. Може 11. Съгласна съм. Трябваше повече, но... Така, не... Трябва да има баланс, разбира се. Трябва да има баланс, естествено. Това с приспиването е най-половима. Трябва да има любов. Да, бе, брачи, как да не прочита една приказка, да не разкажа на детето. Няма да ги приспива. Али, отидете да спите. Боже, какъв са трап. Юлиан Константинов, млъкни, аз съм майката на панела. Така, че тишина. Аз съм бащата. Все си мисля, че основният двигател и мотивацията да се развиваш не трябва да е страха. Отпреде, отзаде не трябва да е страх. Знам, че много го харесваш този израз и заради това. Да, Даре, виж как и дори не съм строга. Използвай го, щом ти дай харесва. Дай да вървим напреде. Аз няма да вървя напреде, ще идвам към Сашо, защото тук винаги ми е приятно. Аз само разбрах, де си, кога са натискали? Като малка. А, като малка. Като малка се натискали родителите да учи езици. Не дей ти, пък веднага само тъпоти. Не бе, влезнах на края и чух само, че са натискали. Аз си тръгнах от тях, викам, ще ида при по-така умен човек. То, да. Няма всичко. Какво днес? Нали говорихте за една майка терорист? Да, така е. Аз ще ти разказваш за един човек терорист. Ама истински терорист. Е, нали за спорт си говорим с теб, бе, Саше? Да. Ми той в спорта има тероризъм. Ти какво си мислиш, че няма? Знаеш колко хора ги тероризира, за да станат спортисти? Кой е този човек, ни кажи? Сега ще ти разкажа. Значи, неговата история, между другото, уникална. Ще ти кажа, що е уникална. Защото
Това е поредното доказателство, че няма невъзможни неща. Така. И сега, като говорим за тероризъм, говорим за истински тероризъм, за човек, който е участвал в убийства, в атентати. Да. Човек е свързан със спорта. Не само, че свързан, той е 8 пъти олимпийски шампион. 8-кратен олимпийски шампион. След това. Само, че цялата история. Как започва цялата история? Като на младини, изключително буйна кръв, Себастиан Родригес или Чави Родригес, така му е прозвището на този човек, влиза в една групировка, която на испански е Грапо или така наречената антифашистска група за съпротива е 1 октомври. Така се води като абревиатура по това време. Да. 1 октомври или Грапо по това време организира изключително много, така да се каже, насилствени, организира насилствени методи за сплашване, дори се стига до атентати, които водят до смърт, някои не. Но пък през 80-те години се случва едно убийство в една книжарница. Убит е един от известните сивилски бизнесмени по това време. Неговото име е Рафаел Падура, колкото и нищо да не ни говори, но той е известен бил по това време с възможностите си, с това, че подкрепя правителството. И именно тази антифашистка групировка организира неговото убийство в тази книжарница. Този същия Себастиан Родригес участва в това убийство. И на практика той е един от извършителите. Не пряко доказано до момента, но той е участвал. 84-та година него го вкарат в затвора, арестуват го и го осъждат 84 години затвор. За тероризъм, убийство и всичко останало. Да, обаче в затвора човек какво прави? След 5 години, след 5 години, преклавяйки зад решетките, той обявява гладна стачка. И гладната му стачка продължава 432 дни. Обаче главната стачка 432 дни гладува. Той става кожа и кости. Буквално след малко ще видим кадрите, в които той е почти изчезнал човек. И причината за тази негова гладна стачка е, че той иска да се събере, това е състоянието на самия Родригес в затвора. Той иска да се събере с останалите членове на групировката, които също са в затвора. След като го освобождава това, че през 94-та година, той вече губи способността си да може да ходи. От гладуването ли? От гладуването, да. Не му ампутират краката, краката му остават, но той вече от тазара до остава неподвижен, използва количка. И започва неговия втори живот. Той е освободен от затвора, защото в Испания има закон, че хора, които са в много тежко здравословно състояние, не могат да бъдат държани за решетки. Освобождават го и той започва изключително много и постоянно и само да се занимава основно с спорт. Баскетбол за инвалиди, плуване за инвалиди, но в един момент усеща, че водата е някакси естествената му среда. Това е нещо, където той може да постигне дори нещо повече от това, само и да тренира и само да развива останалата част от тялото си като мускулатура, може да постигне някакви успехи. И в интерес на истината той го прави. И го прави по някакъв зашеметяващ начин. Първото му участие е през 2000-та година, тогава на параолимпийските игри в Сидни. Участва и с дебютното си състезание, той печели 5 златни олимпийски медала. Още там. Само че, тук избухва един скандал, защото параолимпийците трябва да заявят по какъв начин те са инвалиди и каква е причината за тяхната инвалидност. И той казва, че губи способността си да движи краката си следствие на автомобилна катастрофа. Естествено, всички федерации тогава се опълчват срещу испанската и казват отнемете му медалите, защото това не е вярно. Той е член на туристична организация, лежава в затвора, заради това именно заради гладната стачка губи способността си да ходи. Обаче параолимпийски комитет тогава казва ми, вижте, според нашите правила нищо не е нарушено. Той все пак е параолимпиец. Все пак краката наистина са неподвижни. Да. И тези медали, които той печели тогава в Сидни, остават в крайна сметка и са първите 5 злати, които той печели. 4 години по-късно, в Атина, печели още 3 златни олимпийски медали. Той просто няма спирка. Наистина вече развива себе си в една страхотно изключително добра спортна форма и продължава през 2012-та. Там печели бронз и сребро. През 2016-та в Рио де Жанейро пропуска олимпиадата, но след като вече е така на доста сериозна възраст, за параолимпийците там не може да въжи, че трябва да са в една определена възраст, но той вече навлиза в тази по-сериозна, която вижда, че няма, губи вече и конкуренцията в състезанията. Започва да се занимава с благотворителна дейност, започва да се занимава с тренировки на други параолимпийци, които в момента се подготвят за тежки изпитания и състезания, но прави една много интересна изповед пред испанските медии, като се връща назад във времето и каза: ако имах възможността да поправя нещо, да се върна назад и да срежа лентата,
никога нямаше да участва в подобен тип дейност, защото вика, казва, ние бяхме увлечени, ние бяхме фанатизирани в този един момент в камера кауза, която водеше единствено само до кръв, убийства и насилие. Така че този човек е променил себе си не само ментално, не само физически, въпреки че е инвалид. Да. Той дава примера на онези млади хора, които в един момент започват да излизат от магистралата, защото те все още са в една магистрала, не толкова в коловоз, и тръгват в една посока, която не е толкова правилна. Дава просто шанса да помислиш върху това, дали някога можеш да се върнеш обратно, дали можеш да построиш живота си от начало, или дали да се върнеш още когато е време на правия път, за да стигнеш там, където е стигнал той след толкова много премеждия. Но все пак оцелява и все пак е този човек, който вижда в момента, и все пак е 8-кратен олимпийски шампион. Ми впечатляваща история, наистина. Други път ще ти разкажа още по-тежко. Че се е осъзнал в някакъв момент. Да, между другото, забелява си, че този път ти разказвам история за човек, който все още е жив. Да. Нали? Напоследък, да. Да. Слава Богу. Да, аз така ги редувам. 3-1. Добре, чакам следващата с нетърпение. Сега обаче ще чуеш какво... Нумерологичната прогноза. Айде. Ще чуеш, да. Добър ли ще ти е месеца? Какъв моя, ще да, аз съм роден октомври месец, така че винаги ще ме добър. 9 октомври. Все пак една реклама, ако искаш добра. Да видим и след това. Всички реклами са добри, ме ми харесва. Така и на мен. Да. Радвам се. Какво ще отидем в кухнята, там също е добре.